Здравейте хора, аз съм Орсашко. Както виждате, днес ще правим ботъл флип. Но в този канал. Хайде да отиваме. Хайде. Ето. Нека да започваме. Да фана камерката. Оу! Хора, както виждате, от първия път го направих. Фокусирай. Фокусира. Добре. Оу! Втори път да правим. За малко. Тук ще правя и трикове. Стига бе. Добре хора, време е за трикове. За трикшотс. Сега ще правим и трикчета. Елате с мене. Сега ще правим и трикове. Чуйте. О, хора, както виждате за малко. Не стана обаче. Ето не стана. Добре, дайте пак. Добре, дайте пак ботофлип. Хора, много добър, много добър. Сега ще правим ето тук. За жалост да стада. Какво да правя? Отново да се стада. Ай! Както виждате къде го закрепих. Ето. Ботофлип. Сега вижте. Ай, как падна. Чакайте, ще закрепя някъде камерата, за да ви показвам. Боже, гът на телефона. Чакай малко го... Намокрих, така че аз ще си снимам. Ето, закрепи се. Чай малко се почи за телефона, че го намокрих. Ето хора. Мале, почна капе. Защото спука с хаштаг спука се. Дай. Пак не стана. Че леко го опръскахме, за да не засегна нещо. Гледайте хора, виждал съм, че е тука на топка става. И я гледайте. За малко елате да пробваме и на други места. Чакайте, че тук е слънце, елате да пробваме. Знам, горе ще укрепим. Ето тук. Ноп. Аре пак. Ай. Окей, взехме го. Дайте пак. Къде е, бе? Къде? Къде? What? Хора! Вие, той беше паднало! Се закрепи. Ето тук беше паднало. Вау! Сега пробваме друг трик. Това път да се получи. Елате ме дължи с мене. За малко. Елате да правим трикшот. Както вижте, доста добре става. Айде за малко.
Мисля, че хора трябва да седна. Ето тук. Знам, че за малко закрих. Много е жега. Ай, как? О, Bottlemeister! Хаштаг Bottlemeister. Нямаше втори път. О, втори път тука. Ай. Глейте. Яна капачка. Няма да стане. За малко. Ай. Гадост. От сега направим един трик. Ето тук ще го закрепя. Ау, хора, казва Бодо. Хайде. Явно няма да стане, не знам защо. Ау, как се отрасках тук по ръката. Аре бе. Дайде. Спука се ужасно, да ви кажа. О! Супер! О, втори пореден! Да знаете. О, колко ще има! О! Хора! Машина съм, машина! Ау! Добре, дайте на капачка. Ето тук. Дай на капачка, не, ще мога сигурно. Гадост! Гадост, ужас! Дай бе, човек! Боже мой! Я още един трик. Да бе, то ми стана. Е така, един път и то се закрепи в училище. Аре бе! Дападжията. Това ще повече хора ще го изсвъргам. Както виждате за малко. Има вятър, ако чувате някакви шумове. И то ще ми духа нещата. Духа шилото. Така. Това беше... Добре, хора, това беше всичко от клипа. Ако ви е харесал, дайте палец нагоре, ако ви харесат
Trick Shots. Дайте палец горе, абонирайте за канала ми и оставете едно коментар, че благодаря, че бяхте фен. Ще се видим в другия клип. Чао!